Здравейте всички, аз съм SkyManBG и от много време не е имало епизод на PC Building Simulator. Така че реших да пробвам пак да поразцъкам играта. Да фък, камерата ми откачи тотално. Ако се загледате в камерата ми, тотално няма връзка с гласа. Не знам какво се случва. Така. Сега да видим какво съм правил последно, защото наистина мина много време. Аха. Така, сега, тук ръгаме една флашка, която е някъде по трасето. Ето тук. The fuck? Аз съм много прост. А, то аз съм го инсталирал това. Така, PUBG беше, нали? PUBG на 4K. Така. Аха. Трябва ни поне 1080. Ама ни трябва ти Dual Graphics. Което не знам как работи. Вати, да! Това нормално ли? До сега ми въртеш хелуинската музичка, насирам се тука и сега изведнъж тироро. Така. Трябва поръчам 7700. Искам да ви поръчвал ли съм не. Аз съм поръчвал. Значи аз съм го измислил какво се случва. Приел ли съм поръчките? Приемам. Така. Тиваме направо на другия ден. Нямаме червени работи. Окей. Така. Интересно ми е как мога да си купа части от компанията. Така, сега, тук какво имаме? Ха. Вот. RGB. Така. Всъщност, чайте да проверя. Сту. Къде си сту? Така. Абе, ще му сложим RGB-то. Така. Какви части ти липсват, брат ме? А! Уф! Уф! Сторидж. Така. Най-вероятно съм взел това. Най-вероятно не съм. Оставяме го това малко на страна. За тук, какви видеокарти съм взел? Съжалявам, че така малко не знам какво се случва. Аз това хищ не съм го измислил. Така. Motherboard. Първо ще се справим с компютъра, който по-лесно ще можем да поправим. Така. Ся. Слагам му паста. Слагам това. Слагам RAM. Слагам видеокарта. Това не съм го пипал, това не съм го пипал. Така. Са.
Това трябва да е готово. Задния панел и предния панел. Така, това е готово. Тука. Предполагам. Явно не, явно е това. Оф, но съм прост. Така. Може съм усрал малко нещата. Окей, да, хубаво е да сложа ерам. Сега, това най-вероятно означава, че трябва да пак да си взема флашката. И да изтрием вирусите. Да. То очевидно. Така. Нищо ма сърби абсолютно цялото тяло. Днеска дойдох в София, фанал съм коронавируса, казвам ви. Да не пипам по-добре. Ще издърпам някой кабел, дет не трябва. Така. Окей. Добре, няма логика, ако не е това. Защо съм ги свалил тия всичките? Сега още не мога да сложа това. Мога да сложа това. Надявам се да съм свалил това от тука. Apply. Yes! Справих се. Така, dust filter. Front panel. Туй горното нещо. Та страна. И та страна. Готов. Сега, дай ми тези пари. Дай ми тези пари. И тези пари. Окей. Сега. Да видим какво съм измислил тука.
Доколкото съм познал, съм запознавам, съм взел една 1080-ка. Това го оставяме така. Да, съм тапак. Това трябва да го издухам. Ето, аз съм поръчвал някакви части. Изобщо боли ма фара, нали, че едно от изискванията е да има две видеокарти. То къде са? Две там е и една, нали? Една 1080-ка, две 1080-ки. Искам да видя дали ще ми позволи с две карти, които не са 1080, да се справя. Така, включвам. Рам. Окей, рам паметта е проблемна. Добре, нека поръчаме сега T-Hulk, Blue, T-Force, Nighthawk, глупо си говоря. 8300, едно такова. Така. Тук, както знаем вече, първо проверявам захранването и след това всичко останало. Захранването е счупено. Хидро червено. Окей. Добре, това ми помогна. Ей, такова. Така. А това е за апгрейд. Трябва да го апгрейднем с 600. Това има 570-ка OC Edition. Къде е 570-ката? Така. 600 отгоре прави... така, 300... Вземем 1070-ка Founders Edition. За всеки случай. Обаче, първо искам да видя тоя дете за апгрейд. Има ли някакви изисквания? Не. Единственото, което е бюджета. Влизаме му точно в бюджета, няма да се предсня. Така. Сега. Да видим тука. Кои две видеокарти ще бъдат равни на 1080-ка? Ще играем към 2.4-2.5. Две такива 1060-ки за VR 6 гигабайта. Така. Не. Не можем да сложим двете. Къде е тоз пубджето? Няма проблем с старите части.
Значи взема още един такъв OC Edition. Я да видя нещо. Така. Asus ROG Strix Radeon, да, това е. Окей, okay, поръчал съм още една, добре. Добре. И сега да погледна и новите работи. Чакайте, първо това, какво беше това? MSI-ска карта. 3864 може стане много лесно. Ще му сложим 8 кола. 1600 и една видеокарта с 2100 или 2200. Е, MSI, значи златната 970. 970, златна 970. Толкова изглежда готин. Добре, това няма как да стане. Така. Едно такова. Видеокарта му взех. Така. Примерно. Си взема нови кабели. А, аз имам такива, окей. И кутия. Ей та. Не. Ей та на Be Quiet, че е оранжева. Така. Окей. Окей, работата е чиста до тука. То иска... Та ще го мислим после. Приемам ги тия всичките, ще ги мислим после. Това е новата ми стратегия. Приемам всичко, ще го мислим после. Шит! Ти ебаваш ли се? Трябва плата 100 отгоре. Така. Видеокарти. Така. Сега. То тук. Захранването. А. Да. Еми ще прощаваш, не ти слоих същите кабелчета, но жив и здрав. Бърза, го на график! Бърза, бързам! Просто съм. Така. Ще тая е нова, бе. Баси. Вот. Дъното не поддържа Crossfire. Аз тук е процесор, трябваше да сменям. Къде ги мисля тия работи изобщо? Както е да е. За тук ще трябва да поръчаме и ново дъно. Така. Да, нямам дъно. Процесор имам ли? Да.
така. Жив, здрав! Жив, здрав! Окей, готов си. Така. Точно не съм го приел. Така. Сега. Това не го доизмислих. Ще направим тоя билд сега. Като за финал на епизода ще направим билда. Така. Хиляди шестин. Упс. Така. What? За първи път виждам кутия да има и от двете страни. Така. Готово. И сега взимаме оранжевите кабели. То да не е посмял да ми се оплаче. То няма... Ако не ми даде 5 звезди, то пичага направо е за убиване, да ви кажа честно. Сега. Ръгам флашката. Майко как ми се пикае. И ще трябва да пуснем един тест. Ще трябва да пуснем един тест, да видим дали съм се справил. Така. Кутията обаче изглежда много готина. Дайте да затворя кутията. Да, тоя компютър изглежда много добре, много макеф как изглежда. Бих си билднал такъв компютър. Сега да видим дали всичко е готово. По някаква причина не сме се справили, така че не успях, няма как да завърша епизода на някакво щастливо място, но поне имаме този красив компютър. Хора, благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме посетите в Instagram. Двата линка са долу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай-бай!